¿Cómo estás? Yo bastante tiempo me había записывал. Y por eso te digo, запиши un nuevo video. Я не знаю, какво ще бъде то. Работа е там, че си стигнах някакъв апдейт, който явно е доста стар. Нали? Не съм го цъкал на Resident Evil. И аз вече съм му забрал менюто. Екстра контент бяха май тия работи. Има някакво Jack's Birthday. Това може да е ново. Eden Must Die. Това го бях играл. Работа е там, че има още две нови неща. Едното е безплатно, другото е платено. Но още явно не са излезли, защото не ги намерих като апдейт да си ги сложа на играта. Но пък това имам тия двете неща. Това са дъщерите, изглежда интересно. Това 21. Също гледа интересно. Аз нямам ни идея какво е. Това Nightmare се сещам. Bedroom също се сещам. Как няма да се сете. Да, предлагам да пуснем първо с дъщерите. Както виждате, не съм го почвал. Затова сега ще го започна. И да видим какво ще излезе. Нямам добро предчувствие. Нямам добро предчувствие. Girl, some fresh clothes and into a warm bed. We'll put her in Lucas's old room. Oh, come on, can't you put her somewhere else? Oh, Lucas, you just long outgrown that room. Actually, for this, the bit of breakfast. Got your big break, didn't you? Get her to bed. I'll put some soup on. Boy, Baker. Good night for soup, don't you think? Excuse me, Lucas. What do I have to do? There's a change of clothes in the laundry room, dear. Shopping please. 4 eggs, 2 bacon, 3 milk. Go on, take that girl some clean clothes. I keep just drink it out, you know. Okay, manaki. Biscuit. Месото е малко развалено. Zoe, she can't be in those dirty clothes all night. Добре, отивам. По спомен, тук трябва да е пералното. Да, тя къщата си е най-съща просто. Така. Lucas Birthday Presents, Power 2, Ask Lola About.
Все пак как съдим от тук? Аха, аха. Ето и чисто ти грозно. Няма мръсно. Така. Change of clothes. Окей. Така. Тук е празно. А по-скоро не ми да. Не се вижда да. Страшно. Другото първи път не играе. Самата къщичка, тук съм играл от сцената в Storyline, но от тоя бен случич. Това е DLC. Не знам. Тук е пак същата мизерия. Оле ли, какво ще се варя тук? Не ми харесва, не ми харесва. Че какво е? Джипси имат хората всичко. Само едно... Защо... Она беше една лазичка, да? И москвич ли би? Да, такова. Не беше това джип. Спорила една. Това ако са предишни събития. Сигурно. Нямам с нея какво е това. Всичко изглежда доста подредено. Е, връщам сумите назад. Тия за купчани да скини ми харесват малко. Ама какво да се прави? Тук между другото беше забарикадирано сега. Преди да се случат събитията. Е, чисто. Баната е чиста. Чука е някак си подредено. О! Малко не видим само защо обаче така става. Изнете малко да... Смущенията, но... Нещо ми е пердашило тук контролите. За което се извинявам. Отпускам по най-бързия начин да си ги направя, тия вече няма да ми трябват. Въпреки че те за Jack Buddy е някакви специални use item set. След тази item тях по-ще си игра гледам. За което се извинявам за... причиненото неудобство. Нали? Това за което... Няма да се пускам в подробности. Да си продължим играта. Пак си дали да плаши тук.
казва, защото съм цъкал. Веднъж в друг чаптер от своята история, в тая къща. И чакам някой друг тия случай. Но... пак не да знам. Гледаха като нормално семейство. Верно, че в нормално семейство. Прозорците им не са забарикадирани. Get her cleaned up and into some dry clothes. I need to check on the boathouse. It was half in water last I looked. Yes, Daddy. Where'd that little girl get to? Ясно защо. Защо свети.
What was that? Я на ухо брещу, но не мне нравится. Lucas? What happened? Are you okay? Isn't it one moment? Го отнесъл. Само да не знам това момче, защо така? Защо така се е пропало? Нещо е ставало тук. Една е малката. I put our guest to bed in the trailer. I told her she could have the old bedroom, but she insisted. Jack, my... Това ми е толкова плашещо. Пръщата изглежда пак подредена. Просто все едно някакъв блякаут е станал. Ето ги яйцата. Ето го и хладилника. Всичко си е тук. Мелничката за пипер. Тук не знам ако сега какво ще стане. Ще взема локпик. Това нещо като генератор. Чудно тук да отида за генератора и да го поправя. Може би наистина просто да е спрял тока. Или пък не. Омага тук се отиваше в пералното. Кой знае? Така. Между другото имам локпик, с което мога да отворя нещо. Проблемът е, че твърде много неща има за локпикване. Вече даже ги забравя. Но най-добре предлагам. Да си лок-пик на това в банята. Само искам да няма бъде. Мама, е това ти? Come see her gift. Look at all the pretties my little girl is giving me! Kiss me, lover! What the hell? Get to the ah. Get to the go now! Get
тая пак почна да плюи. Пак почна да плюи. Черви. Майко ме. Вкараме кълата. Пак не разбрах откъде ги хванат тия гнити. Гъснините. Къде се е заразила с тия неща? Обаче някакво ще го разбият, но... Но скоро май ще се наложи да го разбивам и да бягам от тази шантова къща. Stop him!
Майку Лукас, это вот вам че, брат. О, мой классный, там идем. Ничего не только могу дать, там же открыть вот это. Кой знает, какого мочака. Майку со стем молчилица, подтвердилица. Come out and meet her, Zoe. Я вам никуда встречал. Всегда на работу топота. Но сестра. Zoe! Zoe! Ah! There you are! Oh! Ah! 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 Now what's the matter, honey? Don't you want to play with your new sister? Come on, Tigra. Oh, honey. Hana, honey. I gotta get out of here. That's my storyline, honey. Так. А мой трас прозапал. Evelyn called me mommy. Ain't that sweet? That's Malkata. Ready to play? That's Razdor. Family comes first, is what I think. Yeah.
захвани пък. Пак ще купне някъде. Зои! Майко мила! I'm so sorry. I don't know what's wrong. Stay away! Don't touch her! Don't hurt my family! I don't understand, Mama. What's going on? Here! Take it! Take it! Go! Go! Don't worry, Mama. I'll go get help. Майко, тас. Why is this happening? Zoe! Zoe! I've been looking for you. Ah, you fell off the phone. Stop! Why are you doing this? Yo, what's the matter, honey? Don't you want to play with your new sister? She My God. Играта пахти чудо. Значи да. Why is this happening? Zoe! Give me that key! Give it! Well now, there you are. Майко, бързо, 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 бързо. Стоп! Ау! Бързо, майко! О, Боже! Так вот придется зайти. Shut up! You ain't real! О, шутка, чё? Daddy! Запускай, да се сбьёт, майку. What the? Where am I?
look at me. Yeah, look at me. There you go. Now, I wonder, do you have what it takes? So you two are gonna play a little game. And whoever wins gets to walk on out of here alive. So pay attention, because it's life or death. Yours. Woo! Cuadrado de toi. You like cars? Of course you do. Well, I made up a game especially for you two. Except we can bet with chips around here. If you can't. Just got to stop the boy to. И то, что с чувала, брата. Ни с чувала сме. Майко, скъм да се видя. Скъм да се видя. Скъм да се видя, чувала. На главата. Hey, за? He said he'd let the winner go. Who are you? What do you think? Do you believe that freak? And now, I'll explain the rules of the game. You fellas play blackjack, right? You just draw cards, trying to add up to 21. Ah. Go over 21, and you lose. wait, this is crazy. So, say your prayers and let the games begin. Are you fucking kidding? All right, Clancy, my man. You're up first. Either draw a card or stick with what you got. Aim for 21. Hit me. Opa. Okay, Hoffman. You're next. These cards are numbered 1 to 11. No doubles, and you share the same deck. I'll stay. Hit me. Oh, my God. I'll stay. I'm gonna stay. Okay, show 'em, fellas. The winner is. Hoffman! The loser pays the bet. What? Wait! You psycho fuck, you really did it! Hell of a game, right? Let's put a few more fingers in the pot. What did I do? Tell me, what did I do? Oh, quite I got. Even if your total is close to 21, then your opponent, if you go over 21, you lose. If you go bust, the color total 21 and have the same total, it's a draw. Current game terms. Special cards allowed to begin row 2. Draw! Hit me! I'll stay. Hit me. Не ми хареса старо. Hit me. Само да не е голям. Айде, отиди. I'll stay. Отиди. I'm gonna stay. Отиди. Don't do it, please! Ah! Come here.
тут хрен просто. Let's just keep it going, boys. Who's this one? And you don't need a partner to jerk you off. Майку просто тимите да. I'm gonna stay. Oh, there. Try your hardest. Try not to jump. Clancy! Майкл, ты как обеспечение? Дамуса и не види игра-то. Дамуса и не види игра-то. Jedno. Of day. A ty... Oh my god, si vždy obrná ta karta. Ma to nie je vždy znači. Oh my god. Čakaj sa, čakaj zakra. Hit me. Drpna. Of day. Ще drpna od mene. Eto. Това е! Майко! И това е! I'm gonna stay. Но не майш, му фърчат пръст. Кланси! Я? Кланси! Майко! О, гад! Майко! Ау, не! Какво пръстил? Какво пръстил това? Now you'll let me go, right? That's how the game works. I wish we could have had a little more fun. No. Gotta go home to my family. Sir? One more round. Oh, that's the spirit, Hoffman. Sorry, Clancy. I guess we're playing another round. What the fuck? What the hell? Hey! Hey, what's going on? Just a little something special I made for the occasion. Figured it out yet? Oh, I bet you can guess! This puppy's a relic from an execution chamber. Майко, какво става тук? I got it working again, though. See them gauges there? The current goes up every time you lose. But what's the bet, Lucas? Just look here. Къде? At max power, you'll really ride the lightning. Somebody get me out of this nut house! Ох, ти модерн, ти някакви машини, боли. You know what? I think it's time to spice this game up a little bit. Let's go where the card. See these new cards? These are special. Things are looking down. You can try using one of these to get yourself back on track. Trump card.
restaurant. Throw. Hit me. I'll stay. Майко, тя тройката не ми достига. Hit me. Hit me. Оу. Give me another. Двойката. Аз си махаш тук. Не, за кого махах моята? Аз нищо не правя. Hit me. Hit me. Не. Wait. Майко, загубих. I'll stay. Дай ми да тигна. Hit me! Оу! Скъсал го това, момче. Скъсал го. I'll stay. Ау! Майко. Три. I'm gonna stay. Stay. Майко. In a ring. Бензи! Майко! Той беше отишила. Аз почвам да дай се майко. Ау, не. Много ми интересно какво ще стане, като стигнем до края. Return the last face up card. Your opponent. Дрю. 12. Ами... Какви ли дена иската и сте е бил? Значи... Hit me! Да! Yeah.
idea what this. Give me a knife. No, come here. Oh, nie jest do kobiet. Oh, nie jest do kobiet. To kupiłeś. Majko, to co nie machnie 11 to Rex. Kraj. I'm gonna stay. To kupiłeś. Hoffman! Няма, аз да губи. Майко, да губи бе. Майко, не. Значи... Ето. Майко, колко малко ми остава? Не поне не бейте инкризи. Бъй ту, лайл дискарът съм да бъдам. Майко! Толкова не бъдеш. Десет. Значи. Хит ме. Хит ме. Пятнайс. Give me another. Те пък птицата е стигли. 21 и оня има карта. Ох, майко, мило, оня тотално е закъс. I'm gonna stay. I'll stay. In a ring. Yeah? Clancy! No! Only another one's back there. Looks like Hoffman just won himself the consolation prize. No! You can't be serious! Don't kill me! He's dead. He's fucking dead now, right? Tell me we're done. Okay, Clancy, you won fair and square. Guess I'll set you up. Huh? Well, blow me down. Look at Hoffman. Oh, Hoffman. And I'll build mine. I think we should play another round. What the hell? Did you hear that? Hoffman, you tough son of a bitch. Like the man said, we gotta play another round. What the fuck is wrong with you? You promised to let me go! Hey, you sick fuck! Talk to me! Oh, my mind. What the fuck now? I wanna bring out a dear friend for our grand finale. Meet Mr. Saw! We got the distance, that's the Hoffman. Oh! Hey, Clancy, this is how far to you. Michael, finish the... This is how much distance you're playing for. Just think of it as a massage, all shiatsu-like. But you better enjoy it, because it's the last massage you're ever gonna get. It's your turn now. You enjoying this, you prick? Oh, Michael. Там си нямам идея какво става тук. Как ще завърши това? Съм го цъкъл, съм гледал в YouTube. Ама не ми харесва тая резачка. Hit me! Hit me! Give me another. Не почнахме добре. О, майко, това е добре. Тази сядка да си маха и майка. Как
Hit me. Oh, sorry. Да, единица не ми харесва. Така голи. Ау, не. Не мога. Ааа, не. Пах, като е почнал полна на тази така. Загубих, загубих, майко, загубих. Не сте. Wait. MGG. Загубих. Остави. I'm gonna stay. Ето. 10 да върнеш в тестето и 11 да изтеглиш. No, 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 no. Love your enemy. Your opponent draws the best possible card for them from the deck. Ти май той го стигне между другото или това беше намерил. Значи. I'm gonna
stay. I'm gonna stay. Clancy! ¿Nani? Clancy! Michael! This game is great! Sit him, let's sit him. Misia? Майко, тая игра искам да свърша. Удрява ми пръсти кръв на масата. Има кефи много. О, майко, той има се бъде. И отдрива. Значи, давам това. Дърпам. Айде да се дръпна, е. Дай да си дръпна. Hit me. Оу. Тройката ли махаш, ей? Рошо. Остай. Сега ще ти вратна. Ще такъв. Аре, да те видим. Hit me. Oh, dear. Give me another. That was the nice thing. Should we not have to make that? Okay, we're not dead. Дръпме, а? Това стана по-зле отпреди. Майко, дръпвам се най... Ау, не! Ау, не! Ау, не! I'm gonna stay. Загубих. Майко, загубих! Майко, тук си не е. Трябва да изчакам да имам 19. Майко, ще загубя. Ще загубя. Hit me. Give me another. Give me another. Give me another. Hit me. О, ти го връщам. На следващия рун ти го връщам, защото ми е добре рам. Ще пробвам да си дръпна някаква по-малка. О, добре. То се звалиш има 20. 8, то се няма да има 20 у нас. Майко, ти го фърнам там. I'm gonna stay. И ще ни изчакам. Оу, стана страшно. Стана страшно. Не, страшно стана. Я да им тя. Мишка там от мишка, какво ще направя? Мишок. I'm gonna stay. I'm gonna stay. Showdown. The winner is... Clancy! Are you trying to kill me? I did. We were friends, Clancy! Това не е края. Ялим се. Само да няма десятка това. Ядим. Mm.
This can't be happening. То считано нещо. То нещо читна, майко. Те карти не бяха добри. Hit me. То нещо читна. I'm gonna stay. То читна нещо. Son of a bitch. I'll stay. Michael Hacker! You are done! Oh! Just wait a second! Hey. No, no! No! Hit me.
shit. Майко, загуби го и това. Ао, не. Ао, не. I'm gonna stay. Пак го загуби. Ти го загубих, направо не знам. Мога ли да е Манипулирана е тая игра. То сега ще си пусне и оная карта. Оу! Осем и едно девет. Единайст. И пет шестнайст. И... 8 трябва да има, оля.
83. Значит, 7. Значит, не знам. Майк. I'm gonna stay. Тот мальчик будет. Не знаю, бачу. Give me a gun. Shit. I'm gonna stay. Майк. Не добре, Рал. Не добре. I'm gonna stay. Що вона? Я? Are you trying to kill me? I thought we were friends, Clancy. Borrach me, girl. Borrach me. Oh no, Clancy's gonna beat me. What can I do? I can't give up now. There must be something I can do. Nah. Nah. Oh yeah, I guess I'll do this. Nah. This is my answer. This can't Hit me. Michael! Son of a... I'll stay. In a ring. Hoffman! You are done, Hoffman! Fuck! Just wait! Just wait a second! No. No, хакера и читера. Те са му нагласени картите. Майко, не. Толкова беше. Много се ядосах. Майко. Това. Край. Дано ви е харесало. Лайквайте, сабскрайбвайте. Не мога повече.